Хора, аз съм про аки днес тук с Сачо и този тиклю. Вижте го! Ще правим Witch Part Challenge. Имаме ето тези умрели починали слушалки. Ето тия починалите, някакви гълъбски, за гълъби. Дай си телефона, мачико. Снимаме от нов тел, имам нов тел вече. Сакам да харесате уния клипове с тъг лайф, иначе няма да качим повече. Тела е на форма, някакъв хао и там я. О, фак, дева, изпука ми кръкът. И сега, кой ще е първи? Кой ще говори първи? Оп, изчекайте, че тук се чуват телевизори. И трябва... Да, аз съм го качил върху телевизор в момента. И знаете, че малко разхвърлям отзад, ама... Аре, ма. Чакайте, да потредим тука. На то. Тебе път ще подреш, като ще... Да, аре. Ама... Ще го говори по... Слушай, чакай. Ще оставим телефона, ще бъде оставане тука дълго, дай госпожа, ще да кажем. Дай господа, за да може да ни чувате по-добре. А той ще говори и говори така нещо, а ти ще пуши някаква силна песен. Аре. Чуваш ли нещо? Не. Какво? Не. Мърсам. Че? Чуваш ли ме? Аре, давай. Ало. Давай. Тук не си. Какво? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чакай, не те чувам, смисъл, разбирам какво говориш. Аре, давай. Добре. Значи... Баба Пенка отива до магазина. Баба Парди? Не! Ама го казвай по-силно се чува. Да. Баба Пенка отива до магазина. Баба прави? Направи съм. Баба, само баба, да. Само баба е правилното. Баба Пенка отива до магазина. Баба Пенка отива до магазина. Да! Обаче е Пенка, не Пенка. Ето е Пенка става. Сега съм аз хора. Измисли ли си нещо? Я обаче усили малко очи. А, не, така, добре. Намали малко. Да, бе. Давай. Чай се сетим. Не се сещам, чакай. Не чувам нищо, чакай. Намали леко. Почна с кюнчо. Намали леко и малко. Марко, бъде, че клипа се бави. Любо няма... Не, не става. Намали леко. Бе. Един път намали. Аре. Любо. Любо. Кажи го пак. Любо е по-тъп от Галуш. Любо е по-тъп от... Галуш. От Ачико. Галуш. Любо е по-тъп от Галуш. Не. Да. Любо се казва вас, хора! Але, тури, дай да пусна друга песен. Пусти, пики бум. Бум. Окей, кича. Пусти някой трап. Това силно ли? Чуваш ли ме? Увеличи. Не така. Чуваш ли? Пусти. Не, освито. Хайде, дам. Ачо учи в 6. Ачо учи в училище. Близко си! Ачо учи в 6-то. Ачо учи в 6-то. Да. Чай. Ти се скефи на музиките, викаш. Няма да го питам. Абе, бе, мани, това! Не, мани, бай, ми разбърши. Давай. Айде! Остави тия семки! Чай! Любо не пие от чашка. Чакай! Не ми... Това е целта! Любо не пие от чашка. Кво? Изобщо не да чум! Любо не пие от чашка. Любо? Не пие. Не пие! Любо е бе? Не! Любо не пие! Любо? Не пие! Бие? Не пие! Не пие. Любо бие? Не пие! Си бие? Не! Чики! Любо си бие, чики! Не, бе, кратен. Любо! Любо! Погледни ме! Ама ти става печо, не чу нещо! Любо? Любо? Не пие от чашки. Се напива!
Ljubo si pije biro. Ljubo ne, ne pije od čaški. Ljubo pije biro. Ne, Ljubo ne pije od čaški. Ljubo ne pije od čaški. Ljubo ne pije od čaj. Ški, blizu si. A ste pije od čaj. Od čaški. A ste pije od čaši. Da. Pa jaz povim čaš, te mogu razmerati. Da spirem in pečate, in koliko ste na 5 minuti. Ne, ajde, ošte, če go produžimo. Ne, korata prav po 50 minuti. Nič, nič, nič. Ma treba si misliti, dok ti mi govoriš, si zmislim. Da, točno, nešto posle. Čaj, čaj, pa si misli na tepo. I na mene. Ma daj po ubrzu. Ne, tam se jaz. Are fucking joke. Are, are. A, tako. Everybody fucking jump. Pravi whisper challenge. Ne! Хора, значи, в момента казвам името на песента, той не го чуе. Everybody. Everybody fucking jump. Пати, пати, I'm gonna fucking jump. Да, как го познавай? Как го познава? Ебо, дем ти в устата. Как го познава? Ебо, дем ти в устата. Everybody fucking jump. Everybody fucking jump. Да. Ти си. Айде нещо, Гошо ти е да пастет и нещо тако. Гошо ти е на пастет. Не бе, не бе. Смучам. Не. Бай точно умря. Бай точно умря. Гошо умря. Не. Близо си. Тошо. Тошо. Да. Умре. Бай Тошо умря. Бойко Борисов умре. Бай Тошо умря. Бай Тошо е починал. Умря. Умрел? Да. Гошо. Бай Тошо. Кажи го. Бай Тошо умря. Бойко. Бай Тошо умря. Бай Тошо умре. Да. Аре, давай. Буде ми ушите. Буде ме. Добре, ай спираме клипа. И да, хора, това ще бъде от нас. И да, мързи, че гледахте този клип, ще видим следващия път, сигурно ще правим пак такъв челендж. Канела челендж, имаме канела. Не. Следващия, за сега другия клип, ще бъде канела челендж, да ви кажа. И да, хората, ще бъде от мен. И да, харесате този клип, абонирайте се и чао.